Здравейте, приятели на европейската идея в България, на Европейския съюз като цяло. Днес, първата седмица на ноември, ще си говорим по една тема, която и преди сме засягали, но предвид наближаващия край на календарната година става все по-актуална. Ще си говорим за данъци. Данъците в рамките на Европейския съюз, докъде стигат националните правомощия и така нататък и така нататък. Казвам, че отново ще говорим по темата, защото преди няколко месеца говорихме за започналото разследване срещу настоящия председател на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, заподозрян, че е предоставил неправомерни данъчни облекчения на част от компаниите, докато те са инвестирали в Люксембург. Тази проверка вече приключи. Естествено, тя беше и при самото и протичане, и при самото иницииране. Имаше доста дискусии, доста думи се изговориха, но се предприеха конкретни мерки от страна и на комисията, от страна и на Европейския парламент и на съвета. Тези практики да бъдат, ако не тотално изкоренени, защото винаги, когато става въпрос за данъци, иновациите са невероятни, да бъдат минимизирани в максимална степен и да доведат до по-скоро положителни ефекти, отколкото ощетяване на националните бюджети. Според Европейския парламент обаче, споразумението, договорено от страните членки на Европейския съюз за автоматичен обмен на информация относно данъчните им сделки с мултинационални компании, е една изпусната възможност за постигане на голям напредък в борбата срещу нечестната данъчна конкуренция. Евродепутатите са против прекаленото ограничаване на обхвата на директива за автоматичен обмен и на ролята на комисията в нея. Нека да видим видеото, предоставено ни любезно от телевизията на Европейския парламент, за какво точно става въпрос. Parliament's Special Committee on Tax Rulings is winding up with a full vote on its findings and recommendations due before the end of the year. Set up after LuxLeaks and the outrage at the tax breaks given to multinationals, the committee was tasked with looking into whether tax rulings clash with state aid rules and national taxation law. If so, what to do next? The role that this parliament can play is keep the pressure on the Commission and on the Member States, show how bad the reality is so that they are politically forced to move. Yes, sir, to that, says Antoine Deltour, the French accountant who blew the lid on the tax rulings that Luxembourg gave to hundreds of companies. In October, he was in Parliament, a place where he feels among friends, picking up a European Citizens Award. But, with a trial in Luxembourg imminent, when we met him he was reluctant to shout out loud, a whispered message, but no less strong for it. We still have multinationals who can still move their profits from country to country. They make sure the processes are so complex that it keeps citizens at a distance and quiet. It seems incredible, but the rules governing corporate tax go back to the new international order that took shape after the First World War, to the formation of the League of Nations. The international tax rules were designed in the early 1920s to eliminate double taxation for cross-border investment. These rules have proved too weak because they have not kept pace with the way business operates. The OECD is changing that. It's been driving new rules to get multinationals to share earnings and other key information and drive away the fog of obscurity and non-disclosure. The financial crisis in 2008, I think, was the wake-up call for many governments that the international tax framework didn't work well, and there was a connection for once with some political pressure from the people. The man and the woman in the street not understanding why high net worth individuals could hide billions in tax havens, and why, on the other hand, some big juicy multinationals wouldn't pay taxes on their offshore profit because they could divorce the location of the profits and the location of the activities. On the question of tax rulings and tax competition, which the Parliamentary Committee has been focusing on, he is unambiguous. Tax rulings are here to stay, because tax rulings, as a matter of principles, are not bad. Harmful tax rulings are dead. As of now, the exchange of information, the automatic exchange of information on the tax rulings will kill the toxicity of the rulings.
Tax rulings are made by the tax administrations of many EU member states, often on criteria which may support other objectives, like generating employment. In Belgium, Geert de Nief is a lawyer acting for companies seeking rulings on their tax status and transactions. He says the landscape is already changing fast. People do become more prudent, lesser interested in the setting up and the applying of aggressive tax schemes. If you know that your local tax inspector has an overall view of your tax revenues and taxes to be paid within a group, that I'm sure will have a major influence. Is all of that reassuring to MEPs? Many wanted a committee of inquiry established rather than a special committee with powers to interrogate witnesses and demand documents. For some, it's been a frustrating 8 months. We started visiting member states. We asked for documents later on. We discover now that we are not getting them. Aha, surprise, surprise. The member states do not want this. So they just want to appear as if they are doing something, but not doing the thing. Fellow committee member Brian Hayes, who's from Ireland, a country which has come in for particular, but he says unfair attention, believes the past 8 months have helped to focus minds. There's a much broader issue that has to be put at the centre of policymakers now, and the question is aggressive tax planning. We have to ensure that corporates, big and small, pay their fair share of taxes. Where next then, in terms of future steps to be taken by Parliament? We believe that European legislation should go the full way and not just doing the minima that the OECD initiative proposes, but go beyond that to make sure that we are tackling the issue. And basically in Europe that would mean gradually harmonizing or converging the corporate taxation systems across Europe. The common issue that we face across Europe is to make sure that we don't have tax dumping, where effectively the competitive practices of one country are so competitive as to make it impossible for businesses to establish in other countries. A final word to the man without whom the debate about tax rulings might never have come so far so quickly. This, as Antoine Deltour prepares to fight charges in Luxembourg, including theft allegations and allegations he violated Luxembourg's secrecy laws. If convicted, he faces between 5 and 10 years in prison. Public pressure creates moral duty, not legal duty. This fruit is not yet mature. We want and we need protection for whistleblowers. И така, след всичко, което видяхме, споразумението, постигнато от Съвета по икономически и финансови въпроси, ЕКОФИН, преди около месец на 6 октомври, разводни предложението на Комисията за повече прозрачност и обмен на информация преди Комисията за икономически и парични въпроси на парламента да гласува своята позиция на 13 октомври. Докладчикът на Европейския парламент Маркус Фербер от НП Германия заяви, цитирам: "Ако това е окончателният текст, страните членки ще изпуснат една прекрасна възможност да въведат повече прозрачност в данъчното облагане. Националните бюджети ще продължат да бъдат ощетявани. Трябва ни европейска процедура, която да е системна и задължителна. За сега данъчните власти не искат да осъзнаят, че данъчни сделки в други страни членки подкопават тяхната собствена данъчна основа. Данъчните власти трябва да бъдат задължени да обменят информация помежду си относно данъчните сделки и да предоставят тази информация в централна база данни на Европейската комисия." Край на цитата. В случая става въпрос не толкова за укриване на данъци от мултинационални или национални компании или физически лица, колкото до това какви данъчни облекчения предлага една страна членка на мултинационална или компания от друга страна членка и доколко това ощетява националните бюджети. Защо се стигна до това своеобразно разочарование от страна на Европейския парламент? Какво предлагат евродепутатите и какво е договорено в съвета? Ограничен обхват. Евродепутатите настояват директивата да се прилага за всички данъчни сделки, а не само за предварителните трансгранични данъчни становища и предварителни споразумения за ценообразуване, тъй като националните данъчни становища също могат да имат трансгранични последици. Съветът включи в обхвата на директивата само трансграничните.
Второ, комисията е изолирана. Съветът изрично забрани на Европейската комисия да прави каквото и да е с информацията, до която тя и без това има много ограничен достъп. Комисията може само да следи за правилното прилагане на директивата. И трето, без ретроактивен ефект, т.е. без обратен ефект. Съветът реши, че директивата ще се прилага само за данъчни споразумения, изменения или подновявания на споразумение след 31 декември 2016 година, т.е. от 1 януари 2017, с някои изключения за споразуменията, издадени, изменени или подновени между 2012 и 2016 година. Защо всъщност се стигна до всички тези дебати? Защо се стигна до тази директива, до тези решения? Както ви споменах в началото, практиката е има от страна на Люксембург, именно за да бъде избегнато това от тук нататък и да не настане данъчна война между отделните страни членки. Съответните три висши институции в рамките на Европейския съюз се запретнаха ръкави да направят необходимото. Ще припомня накратко какво беше с Fiat и Starbucks, които са практично и осъзнаемо доказателство за нуждата от прозрачност в тази сфера. В коментар относно решението на комисията от 21 октомври за държавните помощи от страна на Люксембург, в случая става въпрос за Fiat Finance, и Нидерландия или Холандия, в случая става въпрос за Starbucks, господин Фербер, докладчикът на Европейския парламент ТНП Германия, добави, цитирам: данъчните споразумения имат и конкурентно измерение, затова комисията трябва да има право на достъп и ползване на данните, за да може да разследва избягването на данъци и дъмпинг, както и да преценява дали данъчните споразумения отговарят на правилата за държавни помощи. Защо страните членки не дават на комисията достъп до тези данни? Крият ли нещо? Решенията на комисията относно държавните помощи за Starbucks и Fiat Finance показват, че тя трябва да има възможност да играе своята роля. Нека да видим всъщност в едно кратко интервю с члена на Европейския парламент господин Ламасур за какво става въпрос. Видеото отново ни е предоставено от телевизията на Европейския парламент. Après le scandale du LuxLeaks, le Parlement européen crée une commission spéciale sur les rescrits fiscaux. Elle entame ses travaux en mars 2015. Son but, faire toute la lumière sur des pratiques fiscales abusives et émettre des recommandations pour y mettre fin. Mais quel sera l'impact de ces recommandations? Ce travail va-t-il réellement porter ses fruits? Il est temps pour Alain Lamassoure, président de cette commission spéciale taxe, de tirer les conclusions. Alain Lamassoure, bonsoir. Est-ce que 8 mois plus tard, vous avez ces recommandations pour mettre fin aux injustices que sont les rescrits fiscaux? Nous les avons mis au point et adoptés à l'issue d'un travail qui a duré plus de 6 mois. Le point de départ, c'est le scandale LuxLeaks, c'est-à-dire que la presse s'est procuré les dossiers fiscaux d'une centaine de très grandes multinationales basées fiscalement à Luxembourg et qui ont montré que, au Grand-Duché du Luxembourg, ces entreprises avaient obtenu des privilèges fiscaux qui leur permettaient d'échapper à la quasi-totalité de l'impôt. Et on a vérifié que dans d'autres États membres, les privilèges de ce genre existaient aussi. Ça, c'est un constat. Mais Absolument. Vos recommandations par rapport à ça, vous avez rencontré des ONG, vous avez rencontré des ministres, Absolument. des journalistes, vous l'avez dit. Alors nous faisons des recommandations à 2 niveaux. Niveau européen, nous considérons que nous sommes une seule famille. Nous avons l'obligation d'avoir aussi le même type d'imposition des bénéfices dans les 28 pays. Et puis il y a le niveau mondial. Parce qu'il faut bien prendre en compte le fait que les multinationales, par définition, leur marché est mondial et que les privilèges fiscaux qu'elles ont pu trouver à l'intérieur de l'Union européenne, si elles ne les y trouvent plus, elles peuvent les trouver ailleurs. J'en reviens à l'interview que nous avons faite au mois de mars 2015. Vous m'avez dit, pour arriver à ces fins et pouvoir réellement concrétiser ces recommandations, nous allons devoir violer, c'était le verbe que vous avez utilisé, les ministres des Finances des 28. Nous nous étions fixés comme premier objectif avec la Commission européenne que sur les rulings eux-mêmes, donc cette pratique de rescrits fiscaux, on adopte un texte qu'on appelle une directive qui fait obligation aux 28 ministères des Finances de s'informer mutuellement, automatiquement, de tous les rulings qu'ils accordent à toutes les entreprises. Et si la mission du Parlement n'était pas allée dans la demi-douzaine de pays les plus critiquables à cet égard,
Les ministres des Finances auraient trouvé tous les prétextes pour retarder de 3 mois, de 6 mois, et puis à la limite ne jamais. Est-ce que vous avez l'impression que les pays membres vont jouer le jeu? Je n'avais pas l'impression toujours qu'on vous ouvrait toutes les portes et que vous étiez le bienvenu. Le bienvenu, pas véritablement. Toutes les portes, peut-être pas, mais je dirais toutes les portes utiles. Si ce que nous disions il y a 6 mois reste vrai, tout ce qui ne donnera pas lieu, de la part des ministères des Finances, des gouvernements, à une décision de principe d'ici la fin de l'année, risquerait de nous faire perdre 10 ans. Pour que tout cela ait lieu, il a fallu un monsieur qui s'appelle Antoine Deltour, qui a ouvert le dossier LuxLeaks en apportant des informations à certains journalistes. Aujourd'hui, Antoine Deltour attend un procès dans lequel il pourrait être condamné à 5 voire 10 ans de prison. Comment les fameux whistleblowers peuvent être protégés par rapport aux informations qu'ils vous apportent? Juridiquement, il est tout à fait normal qu'ils soient l'objet de poursuites. Disons que l'autorité judiciaire indépendante du Grand-Duché n'a pas fait preuve de beaucoup de finesse en lançant les poursuites qui ont été lancées contre M. Deltour. Mais de notre côté, en permettant cette révélation et en permettant à travers les médias à tous les citoyens d'être au courant de cette situation qui est légale, mais qui est scandaleuse, qui est prodigieusement immorale. Antoine Deltour a fait œuvre de ce que j'ai appelé publiquement un nouveau type de citoyen européen. Alors il a reçu d'ailleurs un prix du citoyen européen. Le prix du bon citoyen. On aimerait dire c'est bien gentil, mais citoyen d'honneur. Ça n'est pas que bien gentil. C'est comme quand on délivre le prix Sakharov ou le prix Nobel de la paix à quelqu'un. C'est quand même un bel encouragement. En tout cas, nous posons le problème et nous demandons à la Commission européenne de mettre sur la table des propositions concrètes pour protéger les lanceurs d'alerte, je dirais, loyaux, sincères et honnêtes. Enfin, dernière question, est-ce que vous avez vraiment l'impression que les États membres vont jouer le jeu? Ce dont je suis sûr, c'est qu'il y a maintenant un changement d'état d'esprit parmi les gouvernements et parmi les multinationales. La mode est à la vertu. Et du coup, les multinationales elles-mêmes se rendent compte qu'à partir du moment où elles sont prises la main dans le sac, leur réputation est en jeu. Alors, il en va de toutes les modes. Ça peut être fugace. Notre rôle est de profiter de cette période, de cette fenêtre d'opportunité, pour graver l'obligation de vertu dans le marbre européen. Alain Lamassoure, merci beaucoup. Nous verrons si cette vertu aura lieu partout dans le monde. Je vous le souhaite en tous les cas. Merci. Merci. И така, видяхте, че всъщност и двете компании ще си понесат последствията и ще възстановят милиардите евро, които всъщност, чрез които неправомерно са се облагодетелствали. Именно за да се избегнат подобен род практики, пак казвам, са необходими тези промени и тази директива. Какви са следващите стъпки? След наскоро изразеното мнение на Европейския парламент, проектът на директива на съвета ще бъде одобрена на някои от следващите му заседания, а новите правила ще влязат в сила очаква се от 1 януари 2017 година, като всички съществуващи задължения за обмяна на информация между страните членки ще останат в сила до тогава. Да, наистина е важно. Дори в рамките на един съюз, пак казвам, много често се правят иновации, които не са най-солидарните, най-партньорските. Затова е необходимо да има по-ясни и по-строги правила, за да бъдат избягнати подобни практики. Останете с програмата на телевизия Стара Загора. Ние ще се видим следващия вторник.